Уляла! Бяхме веднъж дебело бебе. Бяхме два пъти дебело бебе. Време е този път да изядем света. И да бъдем най-дебелото бебе на този свят. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Дебелото бебе. Предният път бая тежко се ушишкахме. Обаче този път мисля, че ще бъдем не много, а изключително много дебели. Това е щастие обаче за нас. Защото знаете, че дебелото бебе не яде само храна. Яде дървета, къщи и всичко живо по пътя си. Има ни гадни хора, които обаче се опитват да ни спрат. Но днес ще направя всичко възможно аз тях да спрам. Разбира се, ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, ама задължително да се абонирате, понеже 40% от гледащите първо, че не харесват видеята, второ, че не се абонират. Какво правите, бе, хора? Така, тези двете неща искам днеска, ей така, като си погледа на статистиките, да са нагоре. А сега, да започваме. Така. Ох, мултиплайерът ни е 5. Което значи, че доста бързо ще качвам килограми. И с тези тук маличките неща в къщата би трябвало поне до 200 да ги изкарам, надявам се. Ако, разбира се, гадната прахосмокачка не ни попречи. Йоу, бисквитка! Ам! Аз не мога ли нея да я щупя? Сега с този нацепен лазер, който имам, би трябвало да мога да я изпържа. Мале, аз станах голям колкото дивана, бе. Охо, вече мога да ям, хора. Излизам навън. Тук само си губя времето. Искам да се изстрелям. Така. Ръжби! Майко мила! What the hell? Какво се случи? Помислих, че бъгнах играта. И ми изписа минус 4000 хелт, което значи, че трябваше да съм умрял вече. Този човек не мога да го изям. Демит. Само тези малките. Които всеки момент трябва да дойдат, де, тъй като един уж ме гони. Хайде да мога да ръфам дървете и да се знае. Така. Къде е онзи приятел? Ехо, другарио, ето го. Добре, сега той ще ми помогне изключително много с нарастването. Мари, какъв задник. Вай! Умри, бе! What the hell? Къде отиде той? Аха, до мен. Мале, кажете ми как човек да не го смашне с две ръце. Вай, вай, вай. Ау! Смазаха ме. Ела тука, бе, сладур. Ням, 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 ням. Вече мога да ям нормални, хора. Айде, започвам. Раз. Вай, с един човек колко много нараснах. Е, с тия двамата сега ще стана гигант вече. Спирки. Аз не мога да вляза. Дървета. Добре. Знаете, любимото ми нещо са дърветата. Мале, мале! Това вече прекалява. Чакайте да не бърза да пораствам чак толкова много, че ще ми станат твърде много враговете. Ей, сега топич не мога да го изям. Как да стане? Не мога да вляза до там. Добре, паркинга. Започвам да умитам тези колички като бомбонки. Айде! Мисля, че е време да влезем и в парка. От 34 000. След влизането в парка... Майко мила! На 60 000! Вай! 66! Така. Добре. Супер е положението. Взривявам тази къща. Трябва да я ударя обаче. Ето така. Бум! Мощен сблъсък върху нея. За да я направя на трохички и да я схрускам. Това пожарникар го убивам. Вдигаме много хелт с него. Вече сме на 86 000 и имаме още пожарникари. Чакайте, че аз вече ги виждам. Трябва да внимавам с лазера супер много. Така, добре, всичките ги избих. Дайте сега да ги схрускаме. А, не, остана още един. Или не? Не, май. Така. По 1200 на пожарникар. Аз не си спомням, често казано, какво ме спираше. Че от доста време не съм я играл. О! Добре, нека се опитаме да щупим тази сграда. Така. Бум! Почти. Можех първо да я подгрея с... А, пожарна.
взривявам. Сградата взривих. Айде и тази сграда да я чупим набързо. Стракана не ще успя ли да я срускам? Не. Трябва да ги правя на трохички за жалост. Това е единствения проблем. А! И с лазера мога! Давай. Е така да ги я разпилея на мънички. 154 000! Въй, аз мога да се видя задника вече. Направих я на парченца. Охо! Еми, скоро мисля, че е време за планетата Земя. 200 000. Някой ме гони, ама аз не знам какво се случва. Ето отзад. Още не е дошла тежката артилерия обаче. Ей, сам май ще дойде вече. Чакайте да си подготвя сгради. Ако не за други, поне за хилване. Така. Всичко е на парчета. Още пожарни идват. Добре. Лесна е работата в момента. Пожарни, пожарникари. Готово. Тия двете ги хрускам. И е време да се запътим към автомобилите и да качим много яско. Така. Дерете сега какво стана тука. 284 000. Колко точки съм придобил? 13. Малко са. Трябват ми супер много точки. Знаете, че за нататъка безобразно много ми трябват. А пък започват да се вдигат все по-трудно. Един такъв небостъргач. Оле-ле. Той е 500 000 хелт. Това нещо няма да мога да го щупя скоро. Ще ми трябва още бая ядене. И най-вече развиване на точки. Ами този тука супермаркет. Оу. Ще успея да го убия, ама ще си изхабя всичко живо. Тук в големия град става наистина доста по-трудно. Трябва да си вдигна и защитата. Да не ме убива толкова лесно. Така. Абе. Оу! Ням. Така. Какво е това? Един пожарникар ли? Да. Рип. На тука да си оправя нещата, пък. Охо, 240. Започнаха да идват полицаите. Тези вече са малко по-труднички. Но все още не. Но все още не могат да ми направят нищо като цяло. Колко останаха, май всички убих. Така. Въй, аз не мога да си. Полицейските коли. След тях е жандармерията. Охо! Тежък бум на тази полицейска кола. Още. Ядем. Мале, целият град изярох май. Те останаха. Те малки полицайчета. Нека убием тази сграда. И я направим на парченца. Чувствам се като един огромен питбул. Ей! Ченгета! Я чакайте да повърна. Не че то тази повърняш я усетят. ...24 точки. Имаше неща, за които ми трябваха по над 50 точки, така че трябва да хапвам. Охо, започва да боли. По 500 ми свалят вече. Някой. Камерата е много гадна. Така, полицейската кола. Абе, защо има толкова много полиция, не мога да разбера. Абе, то скара като ненормален. Свърши ми лазера. Ням. Тя тука сгради. Тя пък няма чупене. Ех. О! Ай тука! Кво дойде? Силната част. Ама вече и с тях се справям. Честно да ви кажа, сигурно трябва да стана на 1 000 000. За да има нещо, което може да ме спре. Още 6 човека дойдоха. Какво
Какви са те? Охо, чакайте този да го взривим. Че той боли най-много. Този джип ли е, какво е? Има още от него. Да му се не види. Не мога да мръдна, бе. Нямам лазер. Еми, бомбандирам се върху тях. Гръмна. Се тая. Важното е, че го убих. Те наистина не ми правят абсолютно нищо. Ама... повърнатото ми вкарват супер малко кръв. Трябва ролването да си го апгрейдна като пиене на демидж. Аз няма какво да ям. Останах гладен. Гладен съм. Охо, я гледайте какво съм изтървал. Шведска маса. Бомба. Тук трябва да ги направя доста. 750 хиляди. Това да си го направя така на няколко хапки само. Да го умета на бързичко. Идеално. Още от парка. Още дървета. Дайте ми ги. Всичките. Ето така 940 хиляди. Майко мила. Ще се пръсна и казвам ви, ще се пръсна. То реално... мисля, че е невъзможно да ме убият. Ако не им позволя. В смисъл... храня се по-бързо, отколкото ми свалят кръв. Тази сграда. Добре, прави ги до 1 милион. И... тогава умирам. Ставай бе, бебе. Ей, сега с тази сграда. Аре бе. Мале, камерата е супер бъгава. А така... 1 милион. Еми добре. Оставям се да ме убият. Те ме бият от 5 минути, не могат да ме убият. Директно ги пръскам всичките. Няма да ги чакам. Гаскам 2 милиона. То е буквално невъзможно, аз ви казвам. По сградата не правя демидж с повърнатото. О, аз тия сгради мога да ги чупя дори така без проблем. Майко, какво нещо пометох? Мале, чакайте да го направя така на хапки. Пирешки хапки! Само че с бетон. Защо не? Ама не ми дава да ги хапвам целите. Демид. Добре, 1 200 000. Аз като ви казвам, че се регенерирам по-бързо, отколкото те могат да ме бият, не се ебавам. 26 човека са в момента и нищо не ми правят. Ей, сега чак почнаха да шибат. То, защото сигурно дойде жандармерията, не знам. Какво ме шибат толкова много? Искам да разбера. Е, това само да го щупя. Аха. Ау. Аха, е тия. Тия преди ме убиха. Тоя път. Аз май тях ще убия. Единственото нещо, което би могло да ме убие. Ама няма, разбрахме се, газ до 2 милиона. Така. Другия път. Ще видим работата как ще стане. Ох, сега ще стане пък да не мога да ги направя 2 милиона, нали? Са тия тука гадове ще ме убият. Регенерирай се! Регенерирай се, чочко! Изстрелваме се върху блоковете! Бързо, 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 бързо! 8 хиляди ми вкарват! Храни! Храни! Да няма гладно! Така, беги, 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 беги! 1 300 000. Още малко остана. Тия много малко регенерират. Ау! Не са чак толкова силни. Ама лазера ми е слаб. По-скоро много бързо свършва. Ау!
А, парк! Моето спасение! Ела тук, любов моя! Мале, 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 мале! Усвиних се! Леле, Боже, Господи! Ей, са си права лайката! Леле, майко! Добре, де! Няма да успея! Няма да успея! Заклещих се! Ау! Ау! Много, много, много боли! Газ! Хил! 2000! А! Ау! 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 Отзад! Тупито! Пази го! Много са бързи! Още лазер ми трябва! И да ми вкарат по-малко хелт! Спри бе, спри! Така тая кола за мина, отивам да я изям! Няма с какво да се... Както имах с какво да се регенерирам, така и вече нямам! А и дори да имам... Регенерира по твърде малко! Така! О! Какво стана бе? Нещо ме стреля с ракети ли? Ей, са! Съкнах! Е, тук има кола! Не! Ще се боря до последно! Тая къща май бъгна! Това не мога да го изям, да! Мале! Еми няма! До тука бях, хора! Сгазиха ни! Ябадабаду! Погледнете! Да, с ракети са били! Живи здрави, де! Време е да развием други умения! Като сме събрали 76 точки! Трябва да развием това, за да ни вкарват по-малко хелт. Лазера на 5000. Добре, вдигаме лазер. 10 000 лазера. 10 000. Майко мила, правя го на 10 000. Удължаваме го. 2 секунди и 8 точки ни останаха. Roll damage ни е 3. То е безобразно малко. Ще мога да го развия два пъти. На 100. Което е доста добре. С 100 демидж ще мога да убивам доста неща. Еми, хора, този път беше до 1 400 000 някъде килограма. То не е точно килограми, де. Друга единица, но нека кажем, че е килограми. Че сега не ми се трансформира да го смятам точно. Сега, мултиплайера ни от 5 стана на 12. Ще се оголемяваме два пъти по-бързо. Ще издържаме на много повече бой. Така че следващият път горим 2 милиона. Ако искате това да бъде възможно най-скоро, щупвате лайк бутона и го правим. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!